става хора? Wolfman и Фокс. И днеска пак ще играем. Ние също ще правим епизод за този епизод беше малко повече, но не почив. Да, и пак ще играем, че... Аз сме на четвъртата нощ, нощта, която той просто няма да успее да се справи. Гарантирам. Да, но няма. О! Току-що започва. Уау! Току-що започва. Пак ще... Да не слим се малко. Обаче на 5 ден трябва да го стигнеш цели. Човек, кога трябва да иде тука, бе? Малко повече късме, че ми трябва. Само да питам то Фокси, той си лечи. Он ще ми... идва ли той? Не знам, човек сега съм не може да реагира просто. Там си стои кокошко. Намалям звука. Ай! Стига, бе. По-хубаво за природата да я слушат. Чекай. Ехил. Къде е кокошката? Човек, няма ги всичките. Читай на бе. Ще да чакай малко. Да огледам мък. Добре, видял го. Първо сега търсим чика. Той няма как да го вижда. Май видях чика. Ти някой път скрити под камерата. Тоест, както смята камерата скрити. Помня, когато сайта за пръв път снимам миналото, той се изкрещя като момиченце. Ей, чика, бе! Не, няма да го вземе. Чуваш ли нещо? Чуваш ли се един така усъм? Човек, виж как е направена графика за това детска, че като стички да снимаят. Виж едно това е картинка, не е наричане. Татка места. Сега ме е страх човек да търси с таблета. Сега ще изкочи. Добре, ти там ги наблюдавай. Ти викаш, Фредди, добре, хорошо. Знаеш аз в момента кой най-много издирва? Да, Не за Фокс, защото нямаш се надея кога му да дойде. Фокс е тук. Няма да се не Фокс пак. Добре, чакай. Чакай да наблюдавам насам, че... Ай, май сама!
Ще го мина, бе. Ти видя ли меня? Къде е Фредди, защото аз не. Не се. Окей. Ако се затворя, какво ще стане? Ще ти падне материята. Като се пробвали такива техники, ама не става. Става още по-зле. Ти се интересира по това, което не знаеш, защото пада в първата. Видях, че книга. Да. До мен. В такива моменти ще така постави петъката, защото не знаеш, че тя е сапач. Да, и аз сега се чудя, Давай, че... ръбички сте бе така, по-голям шанс е като се Още е там. Ай съм макал там, а? Ай, май съм, а? Let's eat, само че няма да найдеш нас. Добре, той е... Кой е то? То. А къде е Фредди там? Какъвто беше? Аз ако успея да... Защо в гората? Аз ако... Вярвай, Не! ти не били в това общия? Човек, добре, видях го. Нямам време да му чека, видях го. Търсим чека. Айде, добре, видях Фредди. Окей, чай да видим Фокс какво прави. Къде ще чека? Аз се замълвам. Ето, добре. 5 часа е. Остана само 1 час. Вярвай в мене. Вярвай в мене. Въпреки, че не е easy. Видях го, да, видях го. Казвай сега какво да правя. Да се запечатвам ли? Казвай по-бързо. Вратата. Още и тука. Моли се. Моли се. Просто се моли. Просто се моли. Чакай. Просто се моли. Добре, как става тази работа, че как не можах така да го да се справя. Окей, хора, вижте аз какво правя. Ти, сега си усили звука, усили го, бързо. Това е смисъл. Тук чакам, аз ще гледам това. Няма да го научи. Няма. Тъпата Добре, то тук. Оните още в четвърта нощ го изядаха, да.
оставиш, ще ти каза да оставиш там да чуеш. Те го за да клащи четвърти. Добре, сега вече мога ли да си намаля звука на си? Не е нужно да е на... Бе, нямам намерение да ме стряскат, бе. Добре, обървите се. Тя. Ти остави тя сега най-важно са ти Фокси и Фредди. Гледаш само Ноце и Ноа и... Да, виж сега, дай да ти покажа, да гледай само. Ноа и Ноце. Аз така, тактика много да се работи. Ноа и Ноце. Ами Чика? Не е важно. Добре. Само тя гледаш, само тя гледаш. Дано изкараме поне някакъв. Аз така, в смисъл така беше теория на много добре и така стана. Дано изкараме късмети тази нощ. И минавам 5 нощи за... в 3 епизода, мисля. Едно це, едно, там са си, все още. Да го таком ли? Давай! Те пак мога да толкова. Просто че не си ти важно, давай. Още е там. Гледай другите и Фокси, виждаш ли го, че той вече почти изкочил. Това не е нормално, нали виждаш? Това е теорията, бързо трябва да го правиш тия фокси. Бам едно А, едно С, бам едно А, едно С и проверяваш рамите. Вече няма да го видиш по-нормално. Да се молим, че съм на 65% батерия. Ето, Фокси идва. Няма нужда да затваряш още, но... Гледай го непрестанно, само да разбираш. Да, разбирам. Там стой. Бързо, гледай, няма... Гледай. Съветва Фокси. Аре, пусни го. Давай, бързо. Остава 3 часа. Фокси, тук чуш на... Но се притеснява човек ако Фокси да е, защото той е най-мазният в Death Smash. Ти си Фокси. Знам. Окей, все още. Човек, и аз си представя, ако мина играта в 3 епизода. Когато че... Значи ви кажеш, че няма да стане. Все още. Четвъртото е най-важно, защото той също само не да си така лошо, после точно там някъде почва да става лошо. Скоро в теории, че Фредди е лошо. Лошо. Това не е добре. Стига, пак ли бе? Стига бе! Стига бе, човек! О, не! О, не мога! Да! Wolfman, безстрашен таратанци! Ужас, човек! О, не, майко! Защо втори път аз джъмпскернах, човек? Ти пак беше виновен. Аз? Ами ти ми. За кое съм виновен? Няма да спиш. Ще успея пак! 40.
Гледай, ръцете ми треперат. Да, на Бони не му обърнахме внимание, то никво. Знаеш какво се загледах се в това, в едно вечока? Защото дали видя, че се беше обърнал и аз реших да го погледам за какво се беше За обърнал. втори път в Discord. Там си бе. Чакай. Точно и там е. Ай, май се! Човек, то още там си, бе! Нарочно! Ти хапчи батерията, не. Shit. Почвам да дадаме толкова повече пари, да идва към вас. Добре, не е нормално. Напреди в 1 часа. Човек, а това е смотано, но че като виж мишо как като дойде долу и как такова, и как само го отваря. Това е проблема, че ако имаш някой на вратата, не може да реагираш веднага. Да, човек. И ще отваряш. Че аз тук е. Понякога има моменти, когато вратата не може да цъкаш. Просто цъкаш. Става. Окей, Фреди за в момента е перфекто. Добре. Сега раме става, човек. Че някой ще ми скочи. Видя ли, човек? Ей, той е смисъл минаването на Мауса, по това е гадно. Те са много нещо, така го не правя. Скотли. Така се казва на цитата на Все още са там. И аз си представи сега и тук да дойдеш чикан направо ще се... Аре, 2 часа, аре бе! Чакай, смисъл ако подскачам, да мога по-далече да... Мишката да е настрани клавиатурата също. Да. В смисъл няма да обръщам вниманието на BR, че се чета. В смисъл зяпам и махам, зяпам и махам, зяпам и махам, махам. Давай, гледай. Добре, човек, ако се домолим 1 час, промоция гратис да мине. О, да, видях го. Сега спокойно. Ще тръгна. Окей. Фокус. Чекай, дълго няма. Чекай се случи, не мога да разбера. Чух звук.
става 5 часа вече, бе. Има теория, че не мога. Не ми пука, този епизод ще стане по-дълъг. Нямаш. А да го минеш от това, така трябва да направи, че ти... Кой ти казва, брат, че го мина? Не би го позволил. Да, още ти е там. Аре, махай се, че батерията ми на 24%, бе. Не, бе, искам да, той си там. Добре, 4 часа е. За Бони или там, какъвто беше? Добре, човек, 4 часа е. Да се молим, Петрата може да ги малко по-така. Нещо ще става. Само за малко дали са. Не, човек, малко ще... Нямам толкова камера, в смисъл, нямам толкова с батерия. В смисъл, ще се опитам да убия повече време, в смисъл... Да, бе, точно това. Аре, бе, 4, но... Аре, 4 часа, аре, по-бързо. 9% майко няма да издържи. Ще се опитам. Само Фокс да не идва, пък останал лесна работа. Ще се молим у нея да не дойдат, пък. Добре. Значи ние се молим Фокс и Фреди. 5 нощ. Добре, 5 часа. 4% батерия. О, Окей, и двамата са на мястото си. Окей. Стоя си там все още. 2%. чукай. Това, там са. Няма нужда. Да се молим, чек. Айде, че. Ай. Пак не успееш, не знам, какво ще да бъде. Моля те, да се приготвим, ако не ще има страшно. Какво ще е това? О, shit. Не, моля те 6 часа, моля те 6 часа, моля те 6 часа, моля те 6 часа. Остана, бе. 6 часа. Моля те 6 часа. Чакай. What the fuck? What the fuck? Как това е възможно? Как това е възможно? Как това е възможно? Браво, Майк Смит. Да, браво! Браво, мойче. Уважаеми зрители, ако наистина ви е било забавно тези фани момент-реакции и от самата игра и видяхте, че аз и Фокси минахме в 3 епизода. Целите 3, малко. Целите 3 епизода. 3. Както ще има 6 нощи, може би ще направим и... кратък епизод за 6-10. Може би. Ако успея да мине 9 нощи, където с мен е невъзможно. Аз успях да мина само 6-7 не можа. Ще опитам пък. Виждате колко късмет имам в самите видеа. Айде. До скоро, уважаеми зрители. До следващия епизод. Ако това видео ви е харесало... Абонирайте се за нас двамата. Линк ще има описание на всякъде, хора. Значи, харесайте Facebook страницата, добавете ме в Фейсбука, също и той си има Фейсбук. Ако си го сложите, така. Ако го сложите, ще видим. Да. Ами това е още. До скоро.